Си герой! Ще ми дадеш ли един автограф? Разбира се, млади мамко. Това е за Спонж Боб, мой приятел, нали? Какво вълнуващо приключение ти предстои? Всъщност, да бъда просто Патрик. Аз съм изморен. Да имаш работа е уморително. Не бързай толкова. Мисля, че трябва да използваш суперсилите си още веднъж за последно. Какво е това? Следва Вънсен звяра по Никелодиан. Нови предизвикателства. Нови умения. Нови опасности. Нови вълшебства. Нови движения. Не пропускайте новите епизоди на Regal Academy. Следващата неделя от 9:25 по Никелодиан. В едно далечно кралство живее принцеса на име Нела с прекрасна рокля и бляскава тиара. Тя е идеалната принцеса. Но това е само част от историята. Тя е принцесата Рицар. Пригответе се да се запознаете с един по-кралски страхотен нов герой. Нела, принцесата Рицар, новата поредица. Очаквайте скоро по Никелодиан. Върни се в лятото с Пънчо Балус! Напълни и завържи повече от 100 води балона за по-малко от минута! Свързваш, напълваш ги супер лесно с вода и разплащаш, за да се завържат сами! И готово! Балони и пълните уредия Пънчо Балус! Търсете в Хиполент! Сой Луна, възглавницата Таен дневник. Записвай своите мисли и желания и ги съхрани на сигурно място. Слушай своята любима музика и се забавлявай с възглавницата Таен дневник на Сой Луна и колекцията играчки Сой Луна. Кукла, медальон, кънки и слушалки от Феликс Тойс.